И така отиваме към кулоарите на парламента. Раяна Зарян ни очаква пред камерата ни там. Заместник-председател на парламентарната група на ГЕРБ-СДС. Здравейте, госпожо Назарян. Здравейте и добър ден. От сутринта се леят политически изявления. Не се сърдете за начина, по който се изразявам. Много се изприказвахте. И от Продължаваме промяната Демократична България, и Бойко Борисов, вашия лидер също. Лена Бориславова заяви, че коалиция между ПП-ДБ и ГЕРБ след изборите ще е възможна само при споразумение с конкретни срокове за реформи. И двете партии се придържат към тях. Борисов отговори обаче, че след вчерашната оставка, която взеха на председателя на парламента Росен Желязков, всичко е счупено. Но дайте да теглим с вас сега чертата и да ми кажете позицията на ГЕРБ каква е. Отворена врата за преговори с ПП-ДБ има ли след изборите или към момента категорично не? Значи на първо място трябва да обърнем внимание на това, че политическата криза не е приключила. И последните много избори показват, че волята на народа е за един силно фрагментиран парламент. И че това е и демокрацията. И от тази гледна точка не можем да кажем, че която и да било политическа сила, в случая ние като първа, бихме могли да си позволим да затворим врата. При положение, че политиката се прави с коалиция и това е единствената възможна към този момент ситуация. Тоест, нищо не е затворено категорично като възможности? Възможности са такива, че коалицията трябва да бъде между отговорни политически субекти, с ясни политики, с ясно изразени принципи, с подписано коалиционно споразумение, с това да не се нарушава принципа на първия, да има ярки политически фигури, с опит, които могат да носят отговорност и съответно да осъществяват своята работа както трябва. А не просто едни голи заявки, едни желания за реформи, за които няма мнозинство, за които се търси подкрепа, обвинява се. Отстъпките, които всичките сме направили, не бяха оценени. Вчера акта, който наблюдахме, беше един акт на безсилие. Един грозен акт, абсолютно безсмислен, който показваше една пълна безпринципност за пореден път страна. Продължаваме промяната. Проекта на решението, само да мисля това, че е много важно. Проекта на решение, който беше внесен от Продължаваме промяна Демократична България, всъщност съдържаше мотиви абсолютно несъстоятелни, които са до такава степен несъстоятелни, че дори може да кажем, че има пълна липса на мотиви. Всички изложени аргументи всъщност са действия, в които те самите са участвали. Няма нито едно нарушение на правилника за организацията и дейността на Народното събрание, но показва, че те за пореден път не могат да носят отговорност за действията си и че се разграничават от това. Ще имаме възможност да влезем и в този въпрос. Преди това обаче връщам ви на първия ми въпрос за възможностите да преговаряте и да управлявате отново с Продължаваме промяната Демократична България. Усмихвам се леко, защото това, което вие казвате за ясното споразумение, ясните реформи, ясните действия, всичко разписано е абсолютно аналогично с това, което чуваме от Продължаваме промяната Демократична България. Те настоят за същото. Тоест имате някаква пресечна точка. Въпросът е кой каква реформа иска да направи или не иска да направи. Моля ви да ми отговорите на въпроса, свързан с изявленията и от Лена Бориславова тази сутрин, и от господин Пандов преди малко, че Певски е всъщност шефът на ГЕРБ. ГЕРБ си има лидер. И то е много ясен. И това е формация, която съществува много преди да са се появили господин Пандов и госпожа Бориславова. Това е системна партия, която е водила дълги години политики и осъществила редица реформи. Така че тези изявления, мисля, че са малко пресилени и неуважителни, но типично в техен стил. ГЕРБ си има лидер, ГЕРБ взима самостоятелно решение, ГЕРБ ги подкрепеше. Продължаваме промяната, могат да бъдат поне малко благодарни за всички отстъпки, които направихме през последните месеци. Дадахме им всичко, имаха пълната ни подкрепа, просто прекалиха и приядоха с власт. Искаха да управляват всичко. Изпълнителна власт, Народно събрание, да овладеят всички структури, съдебната система, включително и регулаторни контролни органи. Затова не можем да ги подкрепим. Върховенството на закона си е приоритет и то не е само на думи, а и на действия.
Сега, господин Пандов, понеже го попитах за детайлите, за това тяхно изявление, какви са им аргументите, той каза, че истинската причина да не се стигна до ротацията и да не се подпише споразумение между вас е това, че ДПС отхвърлили назначаване, начинът на назначаване на регулаторите, начинът на назначаване на органите в съдебната власт. Има ли доза истина в това според вас и ДПС ли са причината вие да отхвърлите споразумение и да се провалят преговорите с ППДБ? Първо, в преговорите господин Певски не участва. Бяхме ние и продължаваме. Да. Второ, нека да се върнем към фактологията и реалните факти. Споразумение с реформи имаше подписано само от нас, от госпожа Мария Габриел. Не беше подписано от страна на Продължаваме промяната. Ротацията не се случи по тяхна вина. Това трябваше да бъде изцяло технически въпрос. Имаше 14 страници споразумение, детайлно разписано, стъпка по стъпка и реформи. В тяхното първоначално предложение всъщност липсваха всякакви секторни политики. За тях управлението на държавата само единствено регулатори, съдебна система и служби за сигурност. Ние добавихме и секторните политики, защото една държава не се управлява само чрез регулаторни и контролни органи. Така че беше абсолютно детайлно разписано. Липсата на подписи, липсата на ротация и на в момента да нямаме служебно правителство е изцяло по тяхна вина. Малко се бяха самозабравили, да кажем. Добре, на какво се дължи тази обща среща вчера между Борисов и Певски с местната власт в Ямбол? Говоря за кмета на Ямбол, господин Ревански, проблемите пред общината, които имат там, и с енергетици, ако не се лъжа, също са имали в такъв формат среща. Трябва да си припомним събитията от миналото октомври месец, когато имаше масирани протести на енергетиците. Тогава господин Денков се скри и потърси помощта на господин Борисов и на господин Пеевски. Защото реално от цялата власт на последните 9 месеца на господин Денков правителството получаваше подкрепа и реформите се случваха и законопроектите бяха приемани именно от подкрепата в Народното събрание на ГЕРБ СДС и подкрепата, която се играеше и ДПС. И тогава беше потърсил тази помощ октомври месец и тези двама лидери на тези две партии бяха оказали тази помощ и бяха заели ясни ангажименти и отговорности към протестиращите. Съответно, те вече не вярват на Денков, защото се оказа всичко, което той обеща, то не се случи. Затова те потърсиха тази среща и затова беше и обща срещата, а не бяха отделни срещи. Добре. За да се решат проблемите на хората в рамките на вчерашния ден, а не да се занимаваме с една безсмислена искане на оставка. Добре, аз обаче друго ви попитах. Защо вчера е бил в този формат срещата? Ами аз ви обясних тук. Без да връщате назад. Тоест, вие работите все причина. Така с ДПС по тези проблеми и ги решавате заедно. Така ли ангажиментът да е бил поет още октомври месец от господин Борисов, господин Певски в Народното събрание, господин Денков в изпълнителната власт. След като нищо не е извършила изпълнителната власт от октомври до сега, енергетиците и представителите на КНСБ и другите организации всъщност потърсиха лидерите, на които вярват и които знаят, че ще могат да им помогнат. Не са потърсили Денков, защото е паднало доверието спрямо него. Мисля, че е твърде очевидно. Тоест, тези двама лидери, вашия и на ДПС, са били поканени, така ли да разбирам, за разговори? Така, другите не да. Са били поканени. Другите не знам дали са канени, дали са търсени. Очевидно, не виждат в тях подкрепа и не вършат вариант да могат да решат своите въпроси и своите съдби. Добре, отиваме към финалния ми въпрос, връщайки ви на темата с оставката на Росен Желязков. Чухме, че за вас тези мотиви са абсолютно нерелевантни. Контраргумента на някои политически наблюдатели и на вашите опоненти е, че вие пък същото сте направили с Никола Минчев. Имаше абсолютно и протест след неговата оставка. Абсолютно няма никаква аналогия между двата случая. Намираме се в момента в корено различна ситуация. Имаме служебно правителство. Остават буквално 1-2 дни евентуално до края на работната дейност на Народното събрание, преди да започне предизборната кампания. Абсолютно безсмислено да се сваля. В другия случай това е акт преди да бъде свалено правителството. Абсолютно друга технология има на политически действия. И още нещо има тук за ротацията. Защо ротацията на председателите, както беше разписана на 6 месеца, ако не се лъжа, трябваше Никола Минчев да поеме поста, не се случи. Сутринта Явор Божанков обясни, че били искали тази ротация да се случи. Един вид да се изпълни това джентълменско споразумение, ама то не се случило. Първо, в декларацията от юни месец е записано, че ротацията се случва едновременно на премиер и вице-премиер и на председател и на заместник-председател на Народното събрание. Тоест на 9-я месец.
случват се едновременно. След като не се случи ротацията на премиер и вице-премиер... Казвате, що да се случва и на председател. Това не е спазване на споразумението и то не е нарушено от нас. И никога не е искана да бъде извършена тази промяна. Ви някакъв факт да сте виждала нещо внасено да има да се случва? Не, аз ви питам за това, което се говореше още при подписването на първите 9 месеца, за това джентълменско споразумение, към което доста юристи така с усмивка подхождаха на това понятие за джентълменското споразумение. Затова ви питам. Към онзи момент това споразумение беше единствения вариант да стабилизираме държавата и да приеме редиците закони, които стояха. И трябваше да се случват едновременно тези ротации. Колкото и екзотично да звучат, видяхме, че към днешен ден този експеримент не работи. Добре, и ми кажете, за тази социология, която наблюдаваме, тя е във ваша полза, чисто политически, ГЕРБ има преднина. Казват социолозите, вчера Евелина Славкова от Тренд беше тук, говорейки за техните данни, тя каза не толкова защото на ГЕРБ резултата скача, а защото ППДБ намалят своя резултат. Има спад в резултата, има ерозия. Кои са за вас от тази подредба, която видяхме от Тренд, възможните партньори във властта? ППДБ разбрахме, че с тях ще си говорите при ясни условия, ясно разписано споразумение, с ясни реформи. Кой друг обаче? ДПС? Слагаме ли също тази формация на масата на преговорите в 50-тия парламент? Ако влезем в тази хипотеза на тези данни, разбира се. Аз разбирам, че трябва да говори хипотетично, но за да бъдем и отговорни, наистина първо трябва да изчакаме резултатите. Вярно е, че е ясно кой ще бъде първа политическа сила и това е ГЕРБ. Тя има сериозна преднина. Големият въпрос е кой ще бъде втори, кой ще бъде трети, кой ще бъде четвърти. И след като има ясни резултати и ясни разлики, тогава вече е въпрос да започнат преговорите с всички политически сили. Добре, благодаря ви, госпожо Назарян. Да ви попитам нещо само, понеже господин Борисов го обяви сутринта, обаче никой от другите представители на формациите, с които разговарях до момента в ефир, не са информирани официално. Ще има ли или няма да има извънредно заседание следващия вторник? Това ще ни уведоми изпълняващия в момента функциите председател на Народното събрание, в случай госпожа Кирова. Но вие сте инициирали да има такова извънредно заседание, доколкото разбирам от изявлението на Борисов. Имало някаква работа още да се свършва? Нищо инициирано няма, защото няма внесено предложение за подобно заседание. А откъде идват тогава думите на господин Борисов? Имате ли представа? Вашия лидер го казва. Господин Борисов явно чака да мине днешния ден, за да видим каква друга работа може да бъде свършена и в случай, че не бъде и че трябва да бъде продължена. Той е на мнение, че първо работа трябва да бъде свършена, а не да се мисли само за предизборни кампании и за ваканции. Благодаря ви, госпожо Назарян. Успешен работен ден. Очевидно ще разберем на малко по-късен етап дали ще има извънредно заседание или няма да има извънредно заседание. Във вторник това е към момента неофициална така информация от страна на един от политическите лидери в сградата на Народното събрание. Отиваме към новините сега и се връщаме обратно тук, стъпвайки на политическия терен, вече не с народни представители и политици в неформалната предизборна кампания, а с политическите наблюдатели. Очакваме Елена Дариева и доцент Алексей Пампоров.